За начало искам да започнем от там как тази тема за хазарта зависимост стана интерес за теб и доколкото знам ти си се специализирал в нея и работиш само в тази насока. А, Историята е доста дълга, доста неща има намесени в нея. В общи линии тръгна от мой клиент, на когото реално исках да помогна. Естествено имам, за съжаление, и така близък познат, нали, който се е сблъсквал с това и така нататък, но така дойде един клиент при мен преди години с хазартна зависимост. Аз тогава откровено казано почти нищо не знаех за тази зависимост. Човека ми изглеждаше наистина много добър като човек, като мислене виждах, че е адекватен и реално започнах да ровя, да опитам да му помогна на него. Оказа се, че на българска информация почти няма конкретно за тази зависимост. Започнах да се ровя по различни чуждестранни публикации, статии, където каквото намерих. Изследвания различни и с течение на времето с него така постигнах прогрес. Той беше казал на негов познат, съответно започнах да работя с другия човек. И така лека по лека започнаха хората основно да ме търсят за това. Видях, че явно правя нещо правилно, след като хората ме търсят и очевидно помагам, след като има хора, които са спрели всъщност доста време след това ми пишат да ми се похвалят буквално как върви живота им. И реално това ме доведе до момента, в който да реша да направя център.